Някога чудили ли сте се как работи застраховка гражданска отговорност на автомобилистите? Вече познавате Сашо и знаете за неговите премеждия с чисто новият му автомобил от предишния епизод. На фона на предстоящите празници Сашо се сеща, че не е купил подаръци за Марийка и за другото си гадже Виктория. Без да губи никакво време, той скача на автомобила си и се отправя към най-близкият мол. Там обаче подемна опасност, за която нашия герой не подозира. Най-голям процент от регистрираните щети са се случили именно на паркинг. Улисан в своите предколедни и любовни грижи, Сашо се разсейва и ударя една от спрелите коли на паркинга. Този път Сашо запазва спокойствие, тъй като има сключена застраховка гражданска отговорност в Евроинс. Той изчаква да дойде шофьорът на удареният автомобил Мишо и му обяснява спокойно. Не се тревожете, имам сключена застраховка гражданска отговорност в Евроинс, която ще покрие щетите по вашият автомобил. Двамата подписват бързо двустранен протокол и се разделят с усмивки и пожелания за весели празници. Ето как на Сашо не му се налага да вади пари от собствения си джоб, за да покрие щетите, които е нанесъл върху автомобилът на Мишо, а може да ги похарчи за подаръци на любимите си жени. Ние ви пожелаваме весели празници и ви напомняме да бъдете внимателни, когато купувате подаръци за близките ви хора.